Така, на първо искам една пица за вкъщи, която е, трябва да подчертаваме, за дете. Така че с нещо трябва да го съблазним много и да си мисли, че явно има месо или там от нещата, които той обича. Пиците ни са страхотни, децата много ги обичат. Мога да ви предложа нашата пица с соеви хапки. Соевите хапчици заместват месото и е наистина много вкусна. Това е много добре. За ветерана разбрах от една моя много близка приятелка. Бяхме с децата, тествахме някакви неща, на мен много ми допадна. Те вече имат наистина перфектните алтернативи на пица, на сладки торти и всичко останало. Всичко това, което са създали, е много, много добро.